Здравейте всички от YouTube! Аз съм Deo742 и тази поредица ще бъде много специална, защото снимам на една от моите много любими игри, а именно Спор. Тук може да го видите, Спор. Играта е много интересна от типа... Сега ще ви обясням интерес. Опа, извинявайте, мишката ми спря. Играта е много интересна от типа, не знам точно как се казва, но така да кажем развиваща се в периоди. Нещо като от периода на динозаврите. Типът си такъв. Създавате си някакъв вид, да кажем. Поле ще ви го обясня. Създавате си някакво ембрионче, не ембрионче, боже. Точно как се казва. Кажете го. Молекула. Да, може молекула да го кажем. Не е молекула, но айде. Добре, създавате си някакво малко животинче. Нали сеща микроскопично. Сега, идеята е да вие сте това животинче. Идеята да се развивате и да еволюирате в следващите епохи. Играта мисля, че бяха 5 епохи. Първата е животинчето, нали, малкото. Втората е вече излизате на повърхността. Значи първото е в праисторическата ера, във времето на динозаврите, но когато още не са излязли на повърхността на водата, когато са били само във водата. Това е първото. Второто е излизате на повърхността. Третото събуждате се с ум. Не се събуждате, боже. Вече не мога говоря по тия педафирски клипове, мултипчарски клипове. И събуждате се. Как кажа, развивате се и така станете като пещерен човек. После ставате огромна държава и се развивате и ставате по-голями технологии, отколкото е сега. Това и петата ера отивате в космоса. И това са ерите, набързо ви ги казах. Играта ще ви обясня подробно, докато играем. И това ще бъде нашата поредица. Затова да започваме. Значи, така, заливаш, когато посетите играта. Няма да е ревю това, което казвам, просто ви обясняваме така набързо. Тук вече имам един world, който вече съм в петата част на играта. Ето Space Stage, днес съм играл. Избират си планета, която и да е, няма значение. Те са грозни, зелена вода, лол. Ще берем тази, защото най-много прилича на земята. И ето ви ги всичките стейджове. Значи те са 5. Ето ви го. Все стейдж. От това може да се сетите какво е във водата. Тук се развивате. Ставате пещерен човек. Развивате се до държава. И се отивате в космоса. Започваме от този стейдж. Това ви препоръчвам. Не ви препоръчва и показва какво животно искате. Дали сте хищник или тревопасно. Препоръчвам ви хищник, защото тревопасно е. Ще ви покажа след малко водата дни. Просто трябва много да се пазите и не е удобно. Играем на ези, защото не съм много добър в играта, но ми е много интересна и разбирам от нея, но просто като една норма много бързо, много често умирам. Това може да го пропуснем. Ето не е нас. Така, ето виждате ли ги тези зелени? Когато сте тревопасно, тези ще ги ядете, но е много опасно. Ето това е тревопасно. Но удобното при тревопасните е, че не могат да нараняват такива, кажете ги. Хищници. И са много уязвими, но по-бързо се хранят, което е малко тъпичко. Не виждам да има голям смисъл от тях. Все пак неколко да му се занимава, мога да си игра. Аз препоръчвам месоядно. Значи първата ви цел е да съберете меса. Виждате както пониквате, пораствате.
Това отдолу ми е метъра. О, ето един по-голям хищник, че се мръдна малко. Значи може да се движите с WASD или с стрелките, или с мишката, като цъквате навсякъде. Така, виждате ли? Виждате ли? Като задържате и цъквате. О, мога! Ще му убие сега. Виждате ли отдолу метъра, където е с синьо и зелено? Ами това е вашето развитие. Както виждате има малки иконки. И накрая, когато мине последната иконка, която завършим до края, тук надявам с мишката да се вижда. И ще стигнем там и ще ни поникнат крака, вече ще излезем на повърхността. Това ще го направим в следващия епизод. Сега мисля да стигнем до половината и това да бъде. Сега ще убием някой. О, ето този може би. Съм да ни пробуде. Трябва ни този. А сега ако ни убият и нас. Така е. Кук. Ето. Целта ви е да взимате ето такива. Не знам точно как да рече, може би анчивменти. С които... ето Cell Parts. С които после може да си модифицирате вашето животинче и да стане по-развито. Играта е много интересна за ребителна така, от началото е малко тъпичка, но после като свикнете и много забавна. Не е да кажа да си отрепаш кефа, да си чеш красата само, да играеш 10 минути и ти омръзна, може да играеш, в смисъл ако не мисля, че може да се игра мултиплеера, но да кажем, ако съберете 2-3 човека и се редувате, не мисля, че скоро ще ви омръзне, може да си играте 5-6 часа. Малка ти. Булък. Ти прозрачните, тия виждате ли къде ги бутам? Ле точно на мушка накрая. Добре, тия къде ги бутам в момента е това, където е точно пред окото ми. На ембриончето. Ще му бие това! Пукук! Че да ги имам тия. Сихелна. Махай се, бе! Махай се, ще излезе това. Това са мидички или други такива работи? Добре. Причаме на зелено лайно. В момента се натолкова. Опа, ето го искам. Ето къде ме гризна бълък. О, тук е нещастник. Вижте как ми замърдат очите. Така. О, тук е. Ела тук бе. Ти ли бе? Коста на са, бе? Ето искам да го видим. Ето за да взема това. И сега, когато, да кажем, като примените една от тия фазички, може да цъкнете ето това, Calmate, за да се размножите и да може да модифицирате животинчето си. Окей, тук сме по-малки, съответно от нас ще излезе яйцето. Но то всъщност винаги излезе от нас. Идва го излежавам. Така. Сега имаме джет, който е по-бързичко. И са няколко спрайка. Тук може да развивате вашите кости. Аз си го харесваме така малко. Трябва да го разкарам това. Така, нещо като шипче. Така. Тук ще ги нагасиме. Само очи.
Така ще ги направим. Ще ги хулем и приличат малко на ушино. Така. Тук си пишете името. Сега ти имам картофи. Тук е името на вашия род. Аз не ми си измислят имена, затова цъквам директно, което ми хареса. О, методжет беше хубаво. Методжет. Тук си избирате вашата окраска. Мисля да е такава, с малко зеленичко. Не се чудя това как го отварям. Цъкам на самия цвят и задържам на него. Да, цъкам и задържам. Я видим черно как ще. Да, и може да променя... мога як така. Може да променят всичките цвета, освен е този, крайния, който си е оригиналния. Те ще е черния. Няма почивката да ми как е. Така да стои. Хайде методжет. Така. Доста бързичка. Така бе, щастник. Така. Ще играм... ти ми даваш доста яда, така че така. Ти ела... Охо! Опа! Точно тия ми трябва. Тия гадове, тия розовите са толкова нещастни, че... Аз за зелените... също аз казах, зелените ми от тех и за тия розовите, къде ги гона са, нищо не ми направят. Защото са много опасни. Тия са с такива крила. Точно как им се вика хлопа. Също как ще ми падне. Ето. И това го изядох. Баш месото е нещастник. Така. Чуваме нещо. Ето. Yes. Ти ме трябва от меча, трябва да го взем. И аз взех го. Май го взех. Ако го взех ли, как се надъхам от кеф. Да, yes, poison! Точно това ми трябваше. Ето да се пробвам да го убием. Ама съм само бълък, ще бъде. Няма да го убия. Още 2 партове ни трябват. Ти от моите ли ще ядеш, бе? Нещастник. Сега тръгна да бягаш. Буклук. Нема, сега че стоиш тук ще те убива. От тук е. Ела бе. Ела бе. Така са отровни. Опа, извинявай. Ти бе. Сега ще бягаш, Не, то е много гаден. То смучи, това е хем тревопасен, хем такъв. Трябва да го убия. Това трябва да го убия задължително. Като убиеме той ще приключи епизода.
Още малко. Опа, не трябва да ме вижда. Айде, умри, бе. Заслужава си да си играя. О, не! Как се измъкна. Съмнявам, че някъде тука. Също я чакате да порасна. Тя не сум. И ще го намеря. Не са по-лесно, ще ми е добре. Ето го. Ето го тук. Ела, нещастик такъв. Не. Ох, нещо взех. Май. Не, нищо не съм взел. Но, побробя се. Опутва течение, бе. Оп. Още малко. Yes! Добре, взехме това. Ама имаме много малко точки. Еми това ще е за епизода, на другия път ще продължим. И чао за сега.